Хора, здрасти, много ще се кефия направо днес. Имаме най-якия ден през живота ми, защото ще искам да кажа на хората, искам 1 милион и 100 милиона абонати. Хора, сега направите си ваш YouTube канал, тано се кефите, тано си правите каквото искате, тано харесате всичко. Слав, кажи нещо, ти ще участваш ли в YouTube канала? Да. Да, добре. И аз съм Ивайло Готиния, неговия партньор на Миткод 997, ако сте разбрали, ако не, сега разбирате. Това е нашия нов YouTube канал, в който ние ще разцъкваме Brawl Stars, Roblox, малко FIFA и PlayStation, някоя друга игра. Ние очакваме от вас да се харесвате нашия канал, YouTube канал и да ни последвате, което за нас е много важно, да харесате страницата ни. Добре, сега го показваме.